Извинявам се много, че спрях клипа. Аз си погледнах рецептата, че пише, не бях погледнал, че ориза трябва да е полусферен и отново го върнах. И затова сложих пак отново вода. И трябва да е полусварен. Извинявам се за клипа. Полусварен трябва да е. Полусварен трябва да е клипа. Боже, е полусварен ориза. Затова извинявам се на втора част. Втора част качвам. И затова качвам втора част на рецептата. И сега оставам да варим. Стане полусров, пише 10 минути. Извинявам се много, че така се получи. Ама не съм прочела рецептата ми. И затова трябва да е полусуров. Да не е суров, полусуров. И затова оставих да вари през това време. Така махнах повърхностното мляко. Оставих сега ориса да се сварява през това време. И затова пак се извинявам, че ви излъгах. Ама като не съм правил отдавна мляко с ориз и затова го оставям да си поваря. Мляко с ориза. Млякото е почти готово. Само ориза трябва да се свари. И затова мляко с гриз е по-хубав. Слага си млякото, слага си захарта, гризта и е готово и се сгъстява. При ориза е малко по-бавно става. Сега съм го увеличила на 9. На 9 съм го увеличила. И го разбъркам да не ми залепва, защото понякога залепва. Понякога ориза залепва. Не е готов. Аз го пробвам да знам. Да, гледам. До 35. До 35 трябва да се е сварил. И затова ви казвам, че затова не обичам да правя мляко с ориз. Защото бавно става. Обичам да я, ама трябва да се свари ориз. И затова млякото почти е готово. Трябва ориза да се свари. И това слагаш, бъркаш да не ти загори нещата. И затова сега правя клипа. Другия път ще направя в групата ми мляко с ориз на живо. Този клип се запаметява в YouTube, в групата ми, в профил в Facebook. И затова продължавайте да станем към 1000. 8 месеца стана за тази група, където имам. И споделяйте. Най-хубаво аз от 8 месеца тази група е права за първи път. И още малко ще стане една година от групата. Събирайте се към 1000 нещо да станем. Споделвайте какво качвам. Споделвайте ми рецепта да се съберем още повече хора. Като споделвате е най-хубавото. Като споделвате е хубаво ставате. Разбирате ли? На 24 години съм аз. На 24. Да намаля, че се надига. Надига се. Е така го вдигам. Че се надига. Това означава, че е хубав ориза. Така. Така. Пак ще го надигам. Това да намали пяната. Пяната трябва да се намали. Просто се надига още повече. Така. Дигам го постоянно, защото да се смали и пак ще го върна. И затова само да ви кажа за групата, която съм направила за готвени рецепти на Емилия. Добре, винаги качвам, винаги правя лайв. Сега за първи път ще правя в YouTube клип. И затова ще го скача, ще ви го споделя с вас, приятели. Затова споделвайте ми. Искам към 1000 нещо
хора да съберем в групата. Този клип са на 2 части. На 2 части. И затова споделвайте. Моля ви. Споделете. Най-хубаво човек да споделва и за мен е хубаво да споделя. Както други групи споделвам, така обичам да споделвам, обичам да запазвам и затова споделяйте. Човек се учи в готвенето. Човек не е роден умен. Не е роден такъв. Разбирате ли? Всеки се учи. Как имат шофьорски книжки. Как се учат да карат коли. Както аз сега се учам в готвенето. В пийки, в баници, козунаци. Сега ще дойде декември месец. Сега декември месец ще дойде празници, баклави, питки. Това е на празници. Сега ще дойде декември месец и ще почне. Аз мислях от октомври започна да правя клипчета в YouTube. Ама аз сетих се днеска за празника. Правя мляко с ориз. Краси мляко с ориз на празника. Че е най-хубав този празник. На мен ми е празничен. И затова ви казвам, споделвайте. Човек като се учи, аз се радвам, че се научил да правя. Това ми е любимото да правя. Как човек обича да прави, да простригва. Обича да кара колата. Обича да боядисва. Разбирате ли? Всеки човек обича да прави нещо. Всеки човек е така много обича да прави. И затова ви казвам, споделвайте. Както за 15 септември съм качвала картинки, както за Вяра, надежда, любов, майка София. И затова радвам се, че влезнах. Днеска влезнах и си видях групата си. И се чува, бяхте 497 и нещо такова. И като влезнах, помня, че бяхте 490. И като влезнах в групата 502. Продължайте, влизайте. Тази група не е скрита. Можете да влизате. Ще се запознавам. И затова ви казвам, влизайте. Ако имате въпроси, ми пишете. Питете ме за рецепти, качвам. Коментирам с вас. И затова само да пробвам. Чак, че е топло. И затова ви казвам, споделяйте. Винаги споделването ме радва. И затова споделяйте. И затова споделвайте. Споделянето хубаво е, радост ме носи. На мен ми носи радост. И затова споделвайте си. Качвам нещо. Аз се радвам, че виждате. Разбирате? Понякога мога да го блокирам, който не да блокирам. Разбирате? Там съм вписал в информацията, че е забранено за глупости. Там ще я прочетете където. И затова ви моля, споделвайте. Това почти е готов е. Готов е ориза. Да. Така. Ориза е готов. Така, връщам пресното мляко. Извинявайте, че ви излъгах, ама не съм гледал рецептата. И затова ви казвам. Тази група тази година, 24 януари 2023, я направих. И полека почнах. Първо бях чрез профила. После реших да си направя група. И оттам събирах хора. И то от събиране от напред-назад. И накрая станахте за тези 8 месеца 500 човека. И затова се радвам, че влизате. Приемвам ви. Първо ви гледам профила. Дали сте вие. После ви приемам. Разбирате ли? И затова влизайте в групата. Качвам, пише, че там качвам това. После качвам чрез профилът ми и там рецепти. И затова ви казвам, споделвайте. Моля ви.
И затова аз винаги се радвам, като влезам в групата и се радвам. И мечтая си пекарната си отворя аз. Закуски да продам. Да радвам хората. Разбира, да радвам семействата. И затова добавим сега топличко и добавим ориза. Охо, малко намокри телефона. Извинете, намокрих, ама нищо. Чакайте. Опа. Да. Хайде да почва. Сега малко пресна мляко да сипа в тенджерата. Сипвам обратно. Тенджерата не ми трябва. И почвам да бъркам. Мале, трябваше друга тенджера, мале. Сега трябва да се сгъсти. Бъркам бавно, че ще ми... Така бъркам да не ми изговори. Трябва да го пробвам риза пак. Бързо пише, че 10 минути трябва да се свари. Пише на това. А затова ви казвам, тази група е от 8 месеца. Още малко става 1 година. И затова споделвайте. Качвам рецепт сега и ще качвам и в YouTube клипчета. И затова споделвайте. Споделвайте, моля ви. Като споделите, аз това се радвам. Радвам се, че кача мои неща, че правя. Днеска мислех да правя лайв, ама няма за кога. Реших клипче да направя, да го кача в YouTube ми, в групата, в профилът ми и да гледате. Те са 2 части ще бъдат. И затова, моля ви се, споделвайте. От сърце ви благодаря, че понякога споделвате. Радвам се, че съм събрал толкова хора. Винаги ме е страх. Понякога си викам, те хора дали ме гледат, дали не ме гледат. И затова ви казвам, чакай го увелича на 9. И затова ви казвам, споделявайте си. Споделявайте, както аз се радвам и вие се радвате. И затова така реших внезапно да направя YouTube клип. И си викам, ще направя YouTube клип. И затова правя втора част, защото ви подлъгах. Подлъгах ви за ориза, че ви спогледнах рецептата. И затова ще остана да почне да... И затова ви казвам, че човек не е излезал, не се родил учен. Как учениците ходят на училище. И затова... Чакай да изчистя. И затова аз не се притеснявам от другото. Притеснявам се дали мога. И затова казвам ви пак, споделвайте. Най-хубаво човек да споделя. Това съм на 24 години. Реших група да си направя за готвене. Най-хубаво човек, като си направи група, на всеки му излиза. И затова
И затова ви казвам благодаря ви от сърце, че сте станали 500 няколко и 2. Не съм гледал сега, като ще погледна после като кача и се радвам, че ви пише благодаря от сърце. Като да се върна да говоря за мляко с ориза, като това се сгъсти, ще добавим малко ваниля, разбъркам, изключвам, изсипвам по частите, слагам формички, ще видите, слагам формички, от такива ще ви ги покажа, и слагам, както е формичката, чашката мляко с ориз и слагам. Сега ще ви покажа. Да видя къде съм ги препара. Те са отгоре. Трябва да ги видя отгоре. Така. Сега ще ви покажа, че да не ми изгори. Да не ми изгори това ориза и го бъркам. Така. Сега. Тези са ми формичките. Това ще слагам. Това може да сложа върху. Ще видите. Трябва да се сгъсти хубаво. И с това го бъркам. Бъркам. Аз пробвам, винаги пробвам като правя. Става. Трябва хубаво да се сгъстява. Бъркам. Трябва хубаво да бъркам, ще го намаля между 7 и 8. Така казвам рецептата. 2 литра прясно млеко. 2 чайни чаши захар. 2 чайни чаши ориз. Така. Сложих първо прясното мляко. Малко с захарта да се посъгрее. После сложих 2 пъти ориза, че не бях прочела. Той трябва да е само водата с ориза да умикне. Сложих ориза. И сложих ориза заедно с прясното мляко и бъркам да се сгъсти. Оп, чакай, че излезе. И затова после печката се изчиста. И затова бъркам. Да бърша малко тук печката. Затова ви казвам, че мляко с ориз е най-трудното. Бъркаш да не ти загори и това е. И гръста не е така. С гръста става лесно. Там само бъркаш и то се сгъстява. Аз бъркам, ще го оставям пак. Пак за малко го оставям. Да си покажа как ври. И бъркам. Бавно бъркам, че ще прилее. Това е 3 това е немско, не знам България дали го има. Това е немско, прясно мляко. Дали го има в България, не знам. 3,5. 3,5.
Бъркам с това, ми е по-лесно на мен. Така. Хубаво бъркам. Да се сгъсти. Това риза преди това изсверен. Чакайте да го намаля още, че се надига. Май ще взема друга тенджера. Чакайте, че се надига. Ще взема една тенджерка друга. Друга тенджерка ще взема да го сипа, може би. Че тук ми е. Така, бъркам. Така. Чакайте, че. Така, ще взема друга тенджерка. Или да видя дали ще ми да го сменявам. Чакайте. Ще взема друга тенджера. Да, 10 литровата ще взема. В 10 литровата ще бъркам. Ще сипа в 10 литровата. Само да ви преместа. Премествам ви на така. Така, сипвам 10 литровата. Да, ще е по-добре 10 литровата. Така, само да дръпна. Така да изплакна. Така. Сипвам в 10 литровата. По-добре. По-добре в 10 литровата. Така. Увеличавам го. Ух, как си изгорих. Така. 10 литровата сложих. Така. Бъркам. По-удобно ми е в 10 литровата, да ви кажа. Защото сложих 2 литра пресно мляко. И сега бъркам. Увеличила съм го на 9. Увеличила съм го на 9. Можете по-течно, можете както вие решите. И затова го бъркам да не ми залепне. Ето, 10 литровата и бъркам. Така, оставям го за малко. Да се поври. Аз да си измия ръцете. Така, тук съм. Да си измия хубаво ръцете, че ми лепват. Така. Така и сега бъркам. Хубаво бъркам. Сменявам ръцете. Почва да се сгъстява.
ориза. Така. Само да... Така. Както го искате, течно, както сгъсте. По-хубаво да ви... Както ви и на вас ви харесва. По-сочно. Бъркам. Сега след малко слагам ванилия есенция. Можете да сипете мляко с ориза в чашката, да изстигне и на друг ден канела, може и на този ден. По-хубаво да сложи да поеме. По-хубаво да поеме. Тук го увеличавам, надето го намалявам. Така да погледна. Вижте. Още мъничко. Така. Сега ще сложа след малко, след още 5 минути, 5-10 минути и слагам ванилия. Можете суха, направа ванилия, можете есенция. Такъв. Така. Пак го поглеждам да видя. Чайте, че пръска. И така, говорих ви през цялото време, казвам ви за групата. Така, другия път ще почна да прави в YouTube клипчета за празниците, които ще дойдат там, декември ще направя, може би, клипче или лайк, ще видам. Така. Така. Мляко с ориза. Сега още 5 минути казах. Сега така 5 минути. Така, сега. Така. Сега да го намаля на между 5 и 6. Така, бъркам. Така. Сега. Взимам черпака. Така, чакайте само да ви кажа, да го пробвам. Мляко с ориза е готов. Така. Слагам ванилия. 1, 2, 3, 4, 5, 10 капки ванилия. Така затварям. Бъркам. Така.
Оставям го за една минутка да си направя през това време място да ви сместим. Така.